Българската ни история помни много битки, печелени и губени, но никога наше знаме не е пленявано и това ни отличава от всички народи. От Аспарухова България до наши дни българските бойни знамена са символ на свобода и неприкосновеност, олицетворяват честта и достоинството на майка България. Моята история е колкото непозната, толкова и славна, защото аз съм знамето на Старозагорското въстание от 1875 година и съм първообраз на националния ни флаг. Уши ме баба Стоянка, майка на поборниците Михаил и Георги Жекови. Върху бяла, зелена и червена хоризонтални копринени ивици имах изобразен изправен лъв с корона на главата, а над него надпис «Свобода или смърт». Под мен старозагорските въстанници положиха клетва с ясното съзнание, че освен обич към България, трябва да се води непримирима борба с оръжие в ръка за свобода и независимост. На 12 август 1875 г. се проведе общо събрание на Българския революционен централен комитет с призив «Време е! Време е всички да се вдигнат на крак с оръжие в ръка». Реши се през есента да бъде обявено всебългарско въстание и се избраха апостолите. Предвиди се то да избухне на 16 септември 1875 г. и се състави прокламация, която започваше с думите «Мили народе български». Дързост, увереност имаше у всички и вяра, че победата ще бъде на наша страна, защото и правдата е с нас. По време на изпитания стремежът на роба за освобождение му дава право да се бори, да стане свободен. Едно беше несъмнено. Изгря най-живата надежда в мрачния небосклон на робството и в нея имаше вяра, зов и молитва за България. Така се стигна до известното Старозагорско въстание. Вечерта на 16 септември въстанническата чета напусна дома на братя Жекови в редици по двама и се отправиха към Чадър могила. Над тях се веех аз в ръцете на знаменосеца Койчо Георгиев. Тръгнахме към Балкана, но при село Елхово ни посрещна турска потеря. Започна сражение. Като видя критичната ситуация, Стефан Стамболов ме свали от дръжката, вземе със себе си и ме отнесе в Търново. Остави ме на съхранение при Михаил Сарафов. Въстанието бе ограничено по размери и замах, но не мина без скъпи жертви, хванати, арестувани, жестоко изтезавани месеци наред и обесени на площада за назидание на старозагорци. По-късно ме връчиха на 6-та опълченска старозагорска дружина и под мен в боевете при Шипка героично се сражаваха българските опълченци. За цяла България Старозагорското въстание е заявка за непримиримост, набиране на умения и опит. То служи като урок за закалка, урок за подготовка на Априлското въстание през пролетта на 1876 година. А тя наближаваше, огнена, трагична и горда, като велика национална епопея, на която светът се поклони. Моята история продължава. На 8 ноември 1907 година местният клон на Българското опълченско дружество ме дари на тогавашния старозагорски окръжен управител Христо Милев с молба да ме предаде на председателя на археологическото дружество за съхранение в музея като скъпа народна светиня. Младо поколение, нашата свята свобода не ни е дадена на тепсия от никого. Помнете, че пътя към нея е осеян с много жертви и себеотрицание. Знайте на какъв героизъм са способни неопитните български опълченци в сражения. От 1912 година аз съм притежание на Регионалния исторически музей в Стара Загора и там можете да се срещнете с мен. Ще ви чакам.